Днес е Гюргьов ден. Поздравявам всички хора с чудесните и прекрасни имена Георги, Гергана, всичко, което е свързано с този светъл празник, който ние празнуваме. Бояна, благодаря, че гледаш, че се включваш. Днеска поздравяваме всички именици с имената Георги, Гергана. Днес е Гюргьов ден, Свети Георги. Защо съм избрал тази тема? Ани Мандала, благодаря ти, че гледаш. Поздравявам всички хора с името Георги и съм избрал една много интересна тема – смелостта и победата в нас. Виждам, че всичко е наред, работиме. Смелостта, която е описвана в легендата за това какво е направила Свети Георги, за неговата храброст са изписани много неща. Човечеството празнува този ден точно заради тази храброст и е описана от църквата, разбира се, защото по това време римляните са го изтезавали, нали? Заради силната вяра, която е имал. Той е бил мъченик и е описано това, което е изтърпял, но пък е описано и подвизите му. Сега ще дам една по-различна гледна точка от тази храброст, защото за мен лично много хора притежават първо името, второ храбростта, смелостта на Свети Георги. Нещо чудно, това нещо, както ще видите след малко, да са били различни архетипи, различни хора, които са постигнали тази храброст, тази смелост и това като легенда да се е предавала в битието, като истории да са се разказвали. Ще започна с самата легенда за Свети Георги. Така че, приятели, настанете се удобно. Започваме и ще ви даме естествено една различна гледна точка и за това как може тези от вас, които останат през цялото време, разбира се, могат да задавате вашите въпроси, за да мога да отговоря. Може да не е свързано с това, може да е свързано просто с страховете, с нещата, които ви притесняват тук. Ще опитаме да трансформираме този ваш страх, разглеждайки архетипите. Така че, приятели, започваме. Аз ще ви прочета легендата за Свети Георги. Така, ще я прочета, няма да я разкажа, защото е интересно написана. Аз няма да мога да ви я преразкажа по този начин. Бояна, благодаря, че се включвате, приятели. Започваме с легендата и с историята на Свети Георги. Така, интересна, разбира се. Свети Георги не са го уважавали хич. Добре, ама имало нееде си едно езеро. От това езеро излизал всяка година един змей и вземал по една мома. Добре, ама дошло време да вземе една царска дъщеря и да я изяде. Дошъл при нея един човек, а тя плачела. Защо плачеш, моме? Казал. Ами плача, казала тя, всяка година един змей излиза от това езеро и взима по една мома. Сега дойде вече и моят ред. И мене ще изяде. Не бери грижа, казал човекът. Седни. Тя седнала. Той легнал на скута й. Аз ще легна малко да поспя и когато се разбуди змеят, когато забулчи земята, ти ще ми викнеш. Добре, но змеят като забоботил, тя не искала да го събуди. Ама почнала да плаче. И когато плакала, една сълзица паднала на Свети Георги върху лицето. Като паднала сълзата, той се събудил и рекал. Моме, защо плачеш? Ами плача, казала тя.
ето го вече змеят, ще ме изяде. Не бери грижа, рекал. И тогава той скочил и тък му змея си поддавал вече устата да лапне момата, с копието си го убил. Като убил змея, казал на момата: хайде сега, върви си. И оттам насетне Свети Георги почнали да го уважават. Приятели, много ми хареса как е написано фолклорно легендата за Свети Георги. Но аз искам да започнем това, което ми направи силно впечатление, е описано в легендите с няколко неща. Да хвърля така една странична едно странично мнение. Разбира се, вие може да коментирате, може да задавате въпросите си, може да също да направите някакъв анализ на това, което искате. Но това, което ми направи впечатление, нали, приемайки тази история, че ето виждате, обсъждат се два героя като мъж и жена, което всъщност е човека с неговата мъжка и женска енергия. Виждате ли, едната е толкова слаба, както е слаба момата, девицата, която плаче. И в същото време имаме един скрит герой, защото, приятели, когато имаме тежки времена, които са с това да имаме някаква опасност, както е, да кажем, лютия змей, тогава винаги се ражда герой. Обаче героят е винаги в нас. Виждате ли, той не се е доказал. Те не са го уважавали. Обаче се появява от някъде. Нали? И той всъщност какво прави? Окуражава женската енергия, окуражава, забележете, уж слабата енергия, да не се притеснява. И какво прави преди да се втурне в това, което е характерно за мъжката енергия, безкористно да защитава женската енергия? Той спи даже. Което е много интересно, приятели, защото в легендата, за да може да се разбере това нещо, е направено като сън. Обаче помислете малко, дали всъщност той е спал или си е затворил очите, за да изключи мозъка, за да изпадне в медитативно състояние, в което да махне страха от себе си. Ето ви го първото нещо, което искам да ви кажа днес, с което започваме темата, е, че реално погледнато е хубаво да махнем страха от нас точно по този принцип, когато изключиме мозъкът ни. Защото страховете живеят в мозъка ни, приятели. Те живеят в мозъка, защото винаги изчисляват как да се позиционираме в бъдещето. Аз съм го казал и друг път. Ако ние гледаме в бъдещето, което не съществува, всъщност се появяват страховете. И тогава трябва да... Това отчаяно време трябва да роди един Свети Георги в нас, да роди героя в нас. Защото смисъл и принципа на мъжката енергия е да бъде герой. След малко по-късно ще си говорим и за архетипите. Това е много интересно и любопитно. Всеки един от вас може да се припознае. Останете, за да разберете кой от архетипите, как се разделяме ние хората на различни архетипи, кой какъв архетип е. Съответно ще дам примери за мъжа и за жената, за да може да разбереме да не влизаме в нашите сенки, което е функция на страха. Когато се появи страха, ние изпадаме в нашите сенки. Ако реагираме в сенките си, тогава никога не може да гледаме тук и сега, за да създадеме нашето бъдеще. Поливането на дръвчето и на реколтата, примерно, ако съдиме нещо, тя не иска поливане и грижа утре. Тя иска днес, тук и сега. Това е принципа. А иначе, ако се зачетете за легендата, тя е много, много интересна. В смисъл, аз съм сигурен, че тя е развивана в вековете, ако искате. Надграждана е, защото някъде другаде ще я прочетете как това е истинска история, която се е случила близо до град Ливан.
където наистина е имало такъв, да кажем, гущероподобен дракон, змей, ако искате. Нашата история познава, даже нашата българска история познава такива неща. Вижте само образа на Мадарския конник, ако искате. Дали това е Свети Георги или един конник просто пронизва един нещо, което е като лъв. В Афганистан, аз отварям скобата, ще се върнем после, но това са много любопитни факти. Аз ви казах, че ще дам на един друг подход, един друг момент в хода на историята, на легендата за Свети Георги. За това какво, къде се проявява, дали той не живее вътре в самите нас. Ари Мандала пише: здравей, честит празник на всички, споделяйки историята за Свети Георги, означава ли, че в нас има и змей, и победоносец? Да, това исках да кажа в началото, когато почнах, с това, че тази история всъщност разказва какво сме ние. В нас живее женската енергия, в нас живее мъжката енергия, която се проявява като герой, когато има тежки времена. Защото когато има тежки времена, се появява герой. Когато има тежки решения, се появява и лесния живот. Нали, когато ти е трудно да вземеш решение, впоследствие обаче животът ти се подрежда по много по-благотворен, благосклонен начин за тебе. Винаги, вижте колко интересно са обърнати. И разбира се, Змея са нашите страхове. Всъщност това е бъдещето, което ние просто сме... Играта човечество е направена така. Включи ли се лявата половина на мозъка, отворят ли се очите, ние веднага започваме да изчисляваме, защото нашата интелигентност е свързана с това как да правиме анализ на нещата, които виждаме. Защото ние непрекъснато обработваме информацията с очите си. И ние записваме винаги и анализираме. Две полукълба, свързани по средата, обаче нямайки тази връзка. Това нещо, между другото, описано и хора, които се занимават с изследване на мозъка. Когато се появи тумори в лявата половина на мозъка, са описвани случаи, в които човек изпада в състояние, в което всичко е енергия. Защо? Защото дясната половина на мозъка се включва. Тогава много често човекът забравя да комуникира, той не членоразделя нищо, разбира, че съществува, разбира, че трябва да отиде някъде, обаче не може да направи нищо, защото не може да контролира основни функции, не може да говори, забележете, издава някакви звуци нечовешки, мучене, това е описано, всеки един от вас може да го провери. В нета забравя, той не разпознава цифрите, въпреки че те са написани, той ги разпознава, впоследствие описано, като някакви иероглифи. Нали, след като човек се възстановява, нали, той го описва това нещо, имало е такива случаи. А много ми интересно беше, когато съм чел такива случаи, когато си в дясната половина на мозъка, пък буквално той може да... той не вижда и стената, той прави с ръката си така, обаче стената не съществува. Нали? Интересно е всичкото това като описание. Защо ви го казвам? Защо пак се връщам малко вече назад, в която отворим ли очите, ние сме в плен на лявата половина на мозъка. Това, което казва Шани, аз го вярвам, във всеки един от нас живее и тези три наречени архетипа. По-късно, малко по-късно ще си говорим точно за тези архетипи. Защото ако ние попаднем в сянката на архетипите си, които са описани между другото и в 22-та аркана, всеки един от вас може тези енергии, всеки един човек при раждането си, реално погледнато, нумерологията се занимава с това нещо, е описан каква енергия, един вид като програма влиза в него и той на коя от енергиите е подвластен. Така че тези енергии го съпровождат целия живот. И той може да се съобрази с тези енергии или да не се съобрази. Така че, ако падне в сянката си, реално погледнато, се появява този змей.
в нашите истории е описано като ламя. Това нещо. Да, със сигурност най-вероятно са живели. Вие всичките знаете, особено сега, когато се разкриват такива интересни истории за рептили, за рептилоподобни, за гущери, които имат са имали среща с и са крадяли така да се каже булките. В този случай не случайно описано и като това да имаме рептилен мозък, който се намира отзад на нашата глава, който го свързва, той така и на наименованието му. Даже, който се свързва с това, аз съм ви казал и друг път, да мързелуваме. Тоест, когато се включи ниската енергия в нас и ние мързелуваме, реално погледнато, се активира този мозък и тогава трябва да внимаваме, защото влизаме в три функции. Това са да ядеме, там ни интересува само пиене, ядане, секс, размножаване и доминиране. Ако се хванете в една от тези енергии, знаете, че реално погледното, вие сте подвластни на ниска енергия. Затова, ето ви го първия ключ към това, как да преодолеем страховете, приятели. Първия ключ е, когато не се бориме с страха, а избереме смелостта. Защото когато избереме смелостта, реално погледнато, ние увеличаваме енергията си. Когато избереме страха, който е свързан с бъдещето, тогава ние без да знаеме, без да го искаме, без да го разбираме това нещо, директно прехвърляме енергия в бъдещето, което и пълнаме. Представете си една голяма чаша, която няма напълване. От нас излиза енергията. Така че по-хубаво, по-важно е да разбереме как да спреме да мислиме за страха, а да влезнем в смелостта. Пита ли майка Тереза? Майко Терезо, ще ни подкрепиш ли? Ние сме против войната. И тя им отговорила, не, няма да ви подкрепя, но защо ние сме против войната? Тя казала, ако бяхте за мира, щях да ви подкрепя. Обаче не мога да ви подкрепя, защото вие използвате принципа на войната. Тоест да се борят срещу нещо. Не е необходимо, приятели, да се бориме срещу нашите страхове. Хубаво е да избереме смелостта. Хубаво е да разбереме къде и как, какво да направиме, за да сме по-смели. Даже не си мислете за страховете, защото ако си помислите как да се преборя с страховете, вие автоматично се свързвате, ние се свързваме с бъдещето. Пак ви казвам, то не съществува. Съществува тук и сега. Вселената ни сканира непрекъснато и вижда за какво си мислиме. Ако ние си мислиме за страховете, тя ни изпраща страхове. Ако ние си мислиме за смелостта и че всичко ще се подреди, защото ние сме избрали смелостта, тогава сме харесвани на системата, тогава ние наистина събираме енергията и излизаме от животинския мозък, който е отзад, от ниската енергия. Тогава се появява при нас енергията. И тогава ни се случват по-добре нещата. Така. Ани, съгласен съм много с тебе, пак казвам за за змея и победоносец. И реално погледнато, защо накрая все пак Георги, Свети Георги се бори, той не се бори, виждате ли, той директно пронизва змея с копието си и си продължава пътя. А какво пише на момата? Не бери грижа и забележете, хайде, сега върви си. Виждате ли, той не иска нищо от нея. И след това, оттам насетне Свети Георги почнали да го уважават. Всъщност, когато той стане герой, когато мъжката енергия, когато свърши нещата в себе си, в архетипа, той се дига в позитива на архетипа и тогава е уважаван. Но той е уважаван в себе си. Виждате ли колко интересно е написано той? Всички го уважават, защото всички отстрани това са огледалата, които реално погледнато ние създаваме в нашия живот навсякъде. Нека да бъдем смели като Свети Георги, просто да знаем, че когато имаме
да защитим женската енергия в себе си. Ако искате това в партньорството се случва много готино, мъжът е хубаво да даже ние го правим това нещо. Когато искаме, ние защитаваме женици. Двама мъже или група мъже, без значение, те войни са ставали за това нещо. Само помислете. Мъжете ще се сцепат един вид да защитават, нали, когато има да защитават жената, нали, и се нахъсват, нали, и се стига до не само до смъртоносни случаи, а до военни действия в световен мащаб. Така че, пък от друга страна, в което е много хубаво и много важно да се знае, да не сменяме енергиите си. Това някой ден ще направим един специален лайв за мъжката и за женската енергия, но сега само ще го нахвърлям. Едно погледнато е да жената да разбира, че женската енергия е подкрепящата енергия. За женската енергия е хубаво да има мъжка енергия и тази енергия да е герой, както в случая Свети Георги. Той е герой. Той идва и си свършва работата като мъжка енергия и след това казва на жената: върви си, нали? Всичко е наред. Мъжката енергия си свърши работата. Сега остава на женската енергия, реално погледнато, да се върне в царството, защото по легендата, реално погледнато, всяко едно дете на града, в който е имало опасност от този змей, е описано по широката история, разбира се, на легендата. Всичките придворни там граждани на града са си давали децата като жертва всеки ден на този змей, който излизал от езерото и е изяждал по една девойка, да кажем, децата си. И накрая дошло ред и на царската дъщеря. Забележете царската, защо последната, най-важната един вид, вече край. Ако бъде изяден и последната, тогава женската енергия си отива. И тогава вече крайно време героя в нас да се появи. Защото ако не се появи, изчезва женската енергия и тогава човека, който притежава двете енергии, просто няма как да съществува на тази планета. Само с една енергия, с мъжката, не се спазва принципа. Тогава тази тялото напуска, душата си заминава и реално погледнато нямаме баланс между мъжката и ян. Нямаме баланс между мъжката и женската енергия. Женската енергия е подкрепещата. В случая мъжката енергия е Свети Георги. Мъжката енергия, за да влезне в архетипа позитива, той преди да стане адекватен, е хубаво да поспи, забележете как е описано, но в случая е да си затвори очите, за да махне страха от себе си. Като го маха, всъщност той се свързва с смелостта. Това е огромният принцип, приятели, на това да пребориме звяра в себе си. Това е описано много в книгите. Ако искате даже да пребориме нашето его, да го пребориме до такава степен, то си го има, но да знаеме кога да пребориме страха и животното, голямото животно в нас. Описано и с това даже как да храниме добрия вълк и лошия вълк. Това е една борба, в която ние човечеството, разделяйки се на дуалността, ако искате, лява, дясна половина на мозъка, топло, студено, бяло, черно, ляво, дясно, горе, долу, ляв крак, десен крак, ако искате, минало, бъдеще. Това са принципи на дуалността. Винаги имаме две очи, две уши, две ноздри, две ръце, два крака, виждате ли, два бели дроба. И някои от органите, забележете, са по един. Защо мислите, че сърцето е едно? Ами страха не живее в сърцето, приятели. Там е, сещате се кое, там е смелостта. Ето как може да направим, да постигнем смелостта в нас. Правили сме го. Непрекъснато го правим с приятели, които идват при мен, хора, които търсят повече да разбереме. И тук е хубаво да ви кажа, че рейки, тези енергийни практики, много добре, хората много добре се повлияват от тях, защото се балансират, защото човек затваря очите,
енергията, която тече. Хора, които ги учат да ги учат да работят с тази енергия, те се възстановяват и се балансират, защото когато си затвориш очите, реално погледнато ти работиш със сърцето си. Там няма страх. Разбирате, там няма страх. Там е смелостта. Затваряш си очите, балансираш се, влизаш си в сърцето, свързваш се с, пак ви казвам от миналия път, свързваш се с душата си. Можете всяка сутрин да си го повтаряте това нещо. Свързвам се с душата си, свързвам се с душата си, свързвам се с душата си. След това се свържете с водата, след това се свържете с въздуха в тялото. След малко ще ви кажа нещо много любопитно за въздуха, за пъпа. Останете за коланите, забележете, за поясите, които са носили назад във времето нашите праотци. Така че, свързвайки се с четирите елемента в нашето тяло, въздуха и огъня, който не споменах, реално погледнато, ние се балансираме. Тогава, свързвайки се с сърцето, свързвайки се с мозъка, където е епифизата, ние казваме на мозъка да не го е страх. Тоест, тук и когато мозъкът разбере, че всъщност истината е в сърцето и че определено принципа на живота е тук и сега без страхове, той се съгласява, притихва, тогава притихва егото, тогава всъщност ние убиваме змея. Тогава се появява героя в нас, мъжката енергия. Дамите също имат такава мъжка енергия. Мъжете също имат женска енергия. Хубаво е да разбереме повече как работят тези енергии и защо при партньорствата, реално погледнато, е хубаво да балансираме и да знаеме кога използваме едната и кога използваме другата енергия. Боряна пише, прибориха някои от страховете си чрез участие в Демаскал. Да, има интересни начини, аз ще ви дам днес някои от тези начини. Даже ще го направя сега. Пак Боряна дочитам. Много различен, но добър прочит на приказката. Благодаря. На мен ми хареса, затова ви я споделям. Иначе другата може да си я прочетете. Много е писано за нея. Но на мен лично това ми хареса и е по-кратка, много повече интерес събужда в това как е описана. И забележете, в приказката пише, че го е пробол. Сега, аз съм се подготвил, за да ви покажа наистина, че приказката е описвана с други методи. Сега ще ви покажа картина на Рубенс. Ще обърна камерата. Ще ви покажа картина на Рубенс, която е пробиването на тоест Свети Георги е нарисуван с меч. Обръщам камерата. Ето я картината. Погледнете как в ръката си Свети Георги. И вижте му доспехите как е нарисуван. Разбира се, яхнал белия кон, който в този случай не е много бял, но да кажем, че е светъл. И змея, тъй нареченото животно, което той убива. Реално погледнато, това нещо е много интересно, защото аз ще ви покажа, забележете зеницата на змея. Което е много интересна интерпретация от Рубенс. Другата само да покажа да видя дали другата мога да я видя. Да. Сега ще ви обърна, за да видите нея. Ето ви е другата картина, която всички ние най-често знаем, е това, което е нарисувано и на Мадарския конник, за него след малко, когато Свети Георги на бял кон, вече ето канона, който и църквата показва, как преди да прониже дракона, змея, ламята, ако искате,
с копието си, нали, безстрашно, все едно това си му е истинската същност на него, той затова е роден, идва, убива, нали, змея и продължава живота си, като спасил целия град. Така че, приятели, много интересно е това, защо ви показах и защо зеницата е кръгла. Замислили сте се. Това е, отварям една друга скоба. Всеки от вас, който е любопитен, може да провери кои от животните имат кръгли зеници. Кои от животните имат котешките зеници. Ако това е рептилно същество, реално погледнато, то би трябвало да има, знаете, котешките езици, очи, които са с цепката, знаете. В този случай при Рубен се даде, но все едно това е нещо, което е близо до нас, до нас човеците. Нали? Спирам до тука, защото ако се отпусна някой ден, ако при желание при вас може да, да поразгледаме и тази тема, която за мен лично е много интересна, съм направил много проучвания в това отношение, но за момента спираме до тука. Говориме за смелостта, говориме за победата на Свети Георги, който е в нас. Така че, приятели, връщаме си малко повече на приказ на легендата, докато ако зададете някои от въпросите, които ви интересуват, ще ви дам много любопитни факти, които, забележете, в историята, тук не е описано, но в легендата и в притчата за това как Свети Георги побеждава дракона, след това следва как е описано, той казва на момата да вържи, забележете, дракона с пояса си и да го влачи до града. Тогава, когато тя го е завлякла в града, хората са се оплашили и тогава Свети Георги е извадил меча си и е отсекал главата на дракона. Видимо пред всичките, за да може те да повярват, забележете, в силата те го описват на Твореца, на Бог, защото е изповядвал християнската вяра на Исус Христос, за да може да повярват. Нали? И тогава вече те са се покръстили, нали, са приели, че това наистина е силно. Аз не искам да отиваме натам, но въпреки това ви го казвам, моята интерпретация и нещо е съвсем различно и ви давам една друга насока за това, че Свети Георги живее във всеки един от нас. Искрицата на силата на Свети Георги, който е мъжката енергия, живее във всеки един от нас. Веднага малко подробност се връщам. Защо пояс? Забележете, много интересно. Да завържа с пояса си дракона. Сега ще ви покажа част от това какви пояси са носили на времето нашите праотци, нашите дотаже, не е толкова назад във времето. Това е част от пояс, колан, да кажем, пояси са се наричали, в който вижте колко шарени са били. Мъжките пояси са били червени. Ето ви още един вариант, в който по-модернистичен, да кажем, везан или такан, в който се пресъздават какви пояси са носили момите. Сега тук е много интересно, ще ви кажа защо това е цветно и защо са използвали цветовете от дъгата. Преди това искам да ви покажа и пафтите, което е много характерно, и забележете отстрани с какви пояси и колани са ги носили. И защо, приятели, пафтите са имали форма на ангелски крила или на кръгли. Кръгли са били,
много често, какъв символ е това нещо. Така. Това, което е много интересна информация за мен, до която достигнах, е, че тези цветните пояси са се слагали, са ги носили и освен пафтите, са ги носили само жени, които са били вече задомени, сгодени или които са се омъжили. А пък младите моми са носили само такива пояси, забележете, цветни като дъгата. Правя едно много интересно съпоставка с дъгата. Помислете само нашите енергийни центрове, нашите чакрите, наречени червено, оранжево, жълто, зелено, светло-синьо, тъмно-синьото, което е индиговия цвят, и лилавото, което е чакра, която се намира на една педа над главата ни. Именно цветовете от дъгата. Но защо са ги носили точно на кръста? Защо са покривали пъпа? Забележете, там където е въздушният елемент в нашето тяло, на едно от миналите видеа аз ви обясних как реално погледнато червеният цвят е долу, което е материалния, който е свързан с земята, с елемента земя в човешкото тяло. След това имаме оранжевия цвят, който е свързан с женската енергия или с водния елемент в нашето тяло. И след това идва пъпа. Никъде системите, даже които ги виждаме много често, 7 чакрената система, не показва пъпа като енергиен център. Защо? Защото там се намира елемента въздух. Защо са го покривали? Много интересно, с пояси. Защо там се намират слабите места, както при мъжете, така и при жените? Слабините са там. Защо на времето са се увивали точно там с тези пояси? Защо те са били в цветовете на дъгата? Защо в различните краища на България са носили различни цветове? Какъв е принципа на това нещо и дали не е за това да засилват чакраната система, да балансират тялото в различните краища на света? И да, на света, защото и не само в България сме носили пояси и такива колани. Може да проверите, това го има и на други места по света. Червеният цвят обаче е по принцип запазен за мъжката енергия. Защо? Защото червеният цвят е символ на основата, на връзката с планетата Земя, с елемента Земя. Това, което е стабилността като мъжка енергия, за да може да се появи Свети Георги, нали, в нас, нали, да отключи без тая основа, без плътността на това да свършим нещата, без страх, не може да се прояви мъжката енергия. Точно за това са били увивани тези места и мъжете са носили червения цвят за тази мъжественост и сила, която им трябва, за да могат да преодолеят страха. Нали? Сега ще ви дам и упражнения за това как да засилиме смелостта в нас. Нали? Аз ви казах, ментално забравете да мислите за страх. Така, виждам, че няма въпроси до момента. Явно ви е много интересно. Но все пак, ако имате въпроси, задавайте директно към това как да подобриме смелостта в нас. Първо, като не говорим за страха. Не се борете с страха. Това, което може да направим с страха, пак малко скоба отварям, преди да дам упражненията за смелостта, това, което може да направим с страха, приятели, е да го напишеме. От какво се страхуваме? Принципите за страх. И ще видите, когато, ако почувствате неща, от които се страхувате и тялото ви е в безпокойство, това означава, че имате точно там работа с това нещо, да се изправиме срещу нашите страхове. Когато отидеме срещу страха, ние преодоляваме страха. Тогава, забележете, отиваме в варианта на смелост. Тоест, как може да преодоляваме страха е тогава, когато приложим смелост.
Тогава страха си отива. Ние не се бориме с него. Ние сме в смелостта. Много готин принцип. Така, давам ви упражнение, с което естествено има упражнение на физическо тяло, които да подобриме нашата смелост, приятели. Ето ви го упражнението. Някои от вас, които се занимават с йога, които правят йога, им е познато това упражнение. Не е случайно това упражнение работи тук, разтягането е тук, където е сърдечната чакра. Забележете, през ПП, вижте как ПП, елемента въздух, отива нагоре. Ние работиме с това упражнение за сърдечната чакра, където живее смелостта, приятели. Там нямаме дуален принцип, нямаме две сърца. Разбирате ли? Там е сърцето. Това смелостта, ние не се раждаме с тая смелост. Смелостта живее в сърцето. Ние трябва да я намериме. Хубаво е да се свържеме с сърцето. Как го правим на физическо ниво? Ето с това упражнение и с това упражнение засилваме нашата воля, която е свързана с смелостта. Тоест обратното на страха. Така. Само да погледна да видя. Мисля, че имаш още едно упражнение, което исках да ви дам. Да, сега ще ви го пусна и него. Ето го упражнението. Да не изключа телефона сам. Ето упражнението, което йога го наричат котешкото или тигровото. В един случай изпъваме нагоре гръбнака като котка и задържаме така. Може да броите до 5. След това отпускате надолу, сгъвате в талията и главата нагоре до опъване. Усетете опъването, нали, в тази част, където е сърдечната чакра, за да може да се свържете с сърцето. Това са много хубави упражнения, особено подходящи в времето, в което живееме. Защото, вие знаете, сърдечно-съдовите проблеми, които си натрупваме с храните, които консумираме, да кажем, на времето го бяха нарочили яйцата с холестерола за проблемна храна. И още едно упражнение ви давам. Проверявам дали има някакъв въпрос. Не. Още едно упражнение ви давам, което слънчевия поздрав се нарича. Директно ви го давам, за да го видите. Дано го виждате цялото. Ако напишете в интернет слънчевия поздрав, мисля, че ще го видите цялото упражнение как се прави, но то е комплекс от упражнения, които подобряват цялата динамика и всички енергийни центрове, балансират абсолютно всички енергийни центрове. Тези от вас, които искат да разберат повече, мога да дам подробности. Виждате как се почва молитвена поза. Опъваш се нагоре, ръцете нагоре, до 4 броиш, дишаш, след това наклон надолу. Това упражнение, реално погледнато, е подходящо за разширените вени. След това десния крак назад, напред, левия напред, опъваме главата за тази чакра, долната, работи това нещо за гениталите по същия начин. След това имаме палатката. Вижте, трябва да се опънат и краката. Е тук много важно в работата да опъваме стъпалата и краката, което в началото, ако сте начинаещи, няма много да ви се получи. След това имаме ето този момент, в който отиваме надолу и докосваме сърцето си в земята, така го освобождаваме. Ето този тук момент, освобождаваме напрежението от сърцето към земята. След това продължаваме с кобра или свинг се нарича това упражнение, пак
държиме, връщаме се в изходно положение в лодката. След това по същия начин връщаме същия крак, десния да кажем, с това упражнение почваме. Изправяме нагоре за разширените вени. Поздрава, тъй наречения, опъваме към слънцето и пак завършваме в молитвена поза, както почнахме от тук. Това нещо се повтаря и с другия крак. Просто десния крак е напред, след това трябва левия крак да е напред. Това упражнение се повтаря няколко пъти. Приятели, за да може да сме в баланс. Едно много силно упражнение. Буквално, който го прави, ще разбере, че ще промени живота му и физиологически как да се чувства. Преодоляване на страха. Ето ви го най-силното упражнение за преодоляване на страха. Защо? Защото реално погледнато, ние не мислиме за бъдещето. Ние мислиме за нашето тяло. Когато се научиме да контролираме телата си, тогава няма да има страх. Нали, страхът идва от несигурност. Така. Сега искам да ви покажа пак любопитния факт, който... само да видя, Ани пише нещо. Ширована. Йоана пита как се чувстваш. Асен, много добре. Много добре се чувствам, когато ви говоря за тази енергия, мъжката на Свети Георги, защото тази енергия е свързана с това да има и женската енергия. Ние не можем един без друг. Мъжката и женската енергия не могат една без друга. Всеки път, когато се убеждавам в правотата и в взаимосвързаността на тези две енергии, искам да ви кажа, че изпитвам супер готино чувство, защото ние сме създадени да живеем заедно. Не знам, това е илюзия. Не знам какво чувство е, когато започнем да се разделяме мъже на жени или когато мъжете... Знаете ли, в Индия, когато бях, изпитах... Ани пише нещо за Индия, но ние с Ани бяхме в Индия и тогава там наистина е много интересно, защото разделят мъжете от жените. Те не могат да ходят на едно място. Когато посещават храмове, когато посещават обществени места, мъжете и жените са разделени. Това е много интересно. Нали? Те го правят с друга цел. За да могат жените да се концентрират в женската енергия, мъжете да се концентрират в мъжката енергия. Принципа на това е всеки да познае енергията, в която е силен. Да я разпознае. Идеята е точно тук, много ми харесва това нещо, че мъжете да разпознаят повече мъжката енергия, а жените да разпознаят повече женската енергия. Когато правят практики, реално погледнато да се концентрират върху силната си страна. Ние в Запада, вие знаете, че в това, в което живееме време, понякога много често, даже в партньорски взаимоотношения, ние много често си объркваме енергиите. Мъжете правят неща, които правят жените, които е хубаво да правят жените в подкрепящата си енергия. Аз даже се забелязах наскоро в това нещо, но го обсъждаме и реално погледнато, когато обсъждаш с партньора си това нещо, кой в каква енергия, ти получаваш и много интересен поглед от другата страна, която е срещна. Другата енергия в тебе. Те са две. Тоест, когато ти реагираш в една енергия, е хубаво да чуеш и другата енергия какво мисли. Така се изпълваш. Така твоята енергия се изпълва в това нещо. Ти разбираш какъв е смисъла. Какъв е смисъла на връзка между тези две енергии. Затова Йоана, смисълът е как се чувстваш. Не знам какво имаш ти предвид, но аз се чувствам, когато говоря за мъжката и за женската енергия, искам да разбера повече за двете енергии. Искам да са в баланс с тези две енергии. Когато си в баланс в тези две енергии, той страхът изчезва. Ти живееш тук и сега.
появява се смелостта, в която ние се чувстваме като Свети Георги. Когато трябва да реагираме като Свети Георги, затваряш си очите, изключваш страха и си свършваш нещата, в които си добър. Това е смисъла, а не да ни е страх. Живота, в който живеем много често в градски условия, превръща мъжете в страхливци. Тогава жените взимат, така да се каже, силата в себе си, започват да тренират и да се чувстват мъже. Т.е. да искат да са по-силни от мъжете, защото мъжете по някакъв начин ги турмозят физически. Примерно ето в връзки, но само забележете, когато се случи това нещо, това означава, че ние не сме в баланс с себе си, с тези две енергии. Много интересно. Ще направим някой път лайв, в който ще говорим за това нещо. Ани Мандала, в Индия на едно от летищата има фигури, които изобразяват слънчевия поздрав. Точно така, Ани, ние с теб ги видяхме. Виждате ли, там до такава степен показват, те учат децата си на тези неща с един огромни статуи. Някой си каже, че са богове, там са обозначили, а всъщност те реално погледнато правят статуи на себе си, на Бога в себе си. Като го правят в такива гигантски мащаби, то няма как да не се забележи това нещо. Малките деца, докато живеят там, те го виждат и те прилагат принципа на това нещо. Наистина. Този принцип, който ви показах, слънчевия поздрав, който благодарение на Йогананда, препоръчвам да прочетете автобиографията на един йогин от Йогананда, който пък донесе йога принципа на западния свят в Америка на времето. Така, връщам се за любопитния факт, който ни показва всъщност мадарския конник. Това нещо е много, много древно. Даже археолозите казват, че до правяно, реално погледнато, толкова е древно, че хора, които са живели в местността, по някакъв начин са доисичали и датирането на този монумент, изсечен на скалата на изсечения конник, може би е много по-древен, отколкото всъщност е описан. Най-любопитният факт е, че подобен, забележете, конник има в Афганистан и в Китай. Аз сега ще ви покажа конника, който е... Сега ще ви покажа конника, който е в Афганистан. За съжаление, талибаните 2004 година му видяха сметката на самия конник, е тук отгоре с една базука. Няма да коментирам този акт, но забележете, това е животното, което конника убива, пробожда. То много повече прилича на рептил, за което ви казах, на такъв звяр. И забележете, може да го гледате, пишете конника мадагаскарски, мадарския конник. А това, което е интересно, че областта, в която е изсечен този конник, се нарича Модара. Много подобно на Мадара. Оказва се, че много от думите в Афганистан, реално погледнато, имат български аналози или звучат, всъщност са точно такива думи, както и в българския език. Другото любопитно нещо е, забележете, за санскрит, т.е. за санскритски език, който много прилича на българската дума санскрит, и има също няколко десетина думи, ако не се лъжа, които означават абсолютно същото нещо, което е и в български език. Знаете, че нашия език е претърпял много промени, но забележете, щом има толкова повторени и повтарящи се думи, какво ли е наистина бил, когато е създаден санскрит.
нали, колко древен е български език, дали съответно тези неща, които са изсичани и с времето, както са изсичали и са преправени, така и в момента талибаните са откъснали главата на конника, за да не... Не знам защо. Забележете, много интересно. Направете си съпоставка, помислете, вие си направете анализ за това какво се случва. Идеята за Свети Георги вътре в нас. За мен лично беше много любопитно тази история за Свети Георги. Друго, което исках да ви кажа, ако нямате въпроси, приятели, ще видя някои от тактиките и методиките, които могат да ви помогнат и неща, които съм си записал. Защо трябва да изключиме мозъка? Защото много често мозъкът винаги иска да е прав, а той не иска да е щастлив. Мозъкът е хубаво да... Затова затваряме си очите, за да може да разбереме повече за щастието и прилагането на мъжката и на женската енергия, което е принципа на Свети Георги. Нали? Това е наистина божествената енергия в нас, която живее, в която ние, забележете, ако беше така, ако не живееше във всеки един от нас, ние нямаше да си кръщаваме децата Георги. Защо си кръщаваме децата Георги? Защото в това, което Духа Светлия живее в нас, в принципа на мъжката енергия, на героя в нас, е в това и ние го вкарваме непрекъснато в традицията в Георги. Това го има и в гръцката, в европейската част, в предаванията, в преданията, които сме записали, в имената, в предаването. Помислете, дали ще изчезне името Георги в български език? Ами няма да изчезне. Винаги ще има хора, които ще си кръщават децата на светлата енергия, на духа, който е този, който е победоносеца. Защото всеки иска да е, да носи победата в себе си. Победата на човешкия род, победата на човека над силите, на тъмните сили, на силите на злото, което е змея в случая, което е нашето животно, което живее вътре и което иска непрекъснато да изяжда женската енергия. Защото мъжът е по-агресивният в този живот и тази планета, в която живеем. Но хубавата новина е, че няма как Свети Георги в нас побеждава, тъй като женската енергия на планетата, вие знаете, женската енергия, жените са повече. Тя взима в момента превес над мъжката агресия по един или друг начин, а пък тези мъже, които са разбрали принципа на мъжът, който е воин, който отива в архетипа. Сега ще ви кажа няколко неща и за архетипите. Ама преди това, малко искам да ви кажа как може да се справиме с страховете си. Преди архетипите, няколко минутки, искам да ви кажа как може да се справиме с нашите страхове. Две методики ще ви дам. Едната методика, това е да първо да правим малки стъпки към това нещо, да попитаме 10 човека за това колко е часът. Ако ние се притесняваме и кои имаме страхове, за да преодолеем една част от страховете си, нека за домашно всеки един от вас да попита навън на улицата 10 човека или 20 човека, ако искате, колко е часа. Това е много интересно. Направете го. Аз съм го правил преди време и целта не е да страдате, целта е да подходите към страха си, т.е. с това един вид да не се изложите какво ли ще си помисли човека, не се брои, брои се само ако попитате. Ще видите как насреща човека даже може да се разговори с вас, да му стане приятно, но пък е интересно, нали, какво ще си каже вашия мозък. Е добре, как ще го питам часа, като всеки един от нас има мобилен телефон, почти нямаме ръчни,
това е безумие да го питам за часа. Ами именно, приятели, точно тук е да излезнеш със смелостта напред. Попитай го колко е часа, той е безумен въпрос. Нали, той... Но защо те интересува този въпрос? Това е смисъл да влезнем в смелостта. Не в страха, приятели. Да влезнем в смелостта, което означава да го попиташ. Една част от хората ще ви отхвърлят и ще си продължат това, пък какво ме занимава. Друга част ще си разговорят с вас. А ако искате даже да затихне мозъкът ви, да му обясните, защото той винаги ще си намери оправдание сега. Не дейте да лъжете, защо вие да питате колко е часа. Че сте си загубили часовника, че сте си забравили телефона. Не го правете, защото системата ви сканира, че лъжете. Тогава насреща ви праща хора, които да лъжат вас. Тогава вие влезете в лъжовна схема. Затова не забравяйте, питайте на улицата хора, които виждате, че имат часовник. Аз съм го правил, скицирам само хора, които имат часовник. Нали? Мозъкът ми даже измисляше безумни неща, като леле, то си мисли сигурно, че ще му открадна часовника и си го прибира. И това ми се е случвало. Обаче не ме интересува. Аз искам да подобра своето ниво. Аз искам да премахна страха в себе си. Тогава, приятели, влизате в смелостта, когато действаме. Душата не иска да има действие. Това е много важно. Душата не иска да има действие и ние с това действие сме смели. Ето ви го нещо много малко важно, обаче когато го направите към 20 човека, само вижте как се чувствате. Вие вече сте на next level, вие сте на другото ниво. Уникално упражнение, така че заслужавам си тези, които останаха до момента да го чуят и да го приложат. Приложете го, уникални неща ще се случат с вас. Повярвайте ми. Защото преди време се случиха с мене. Другото, което е, махнете тези страхове, ако искате нещо да постигнете в живота. Направете смелостта. Този живот, който живеем, няма да се повтори. Нека да бъдем в смелостта. Ако нещо не ви харесва, изразете го пред партньора. Ако нещо не ви е окей в бъдещето, не мислете за бъдещето. Бъдете активни тук и сега и бъдете смели. Ако искате даже към работодателя, напишете си от какво ви е страх. Това, което ви казах по-рано. Напишете си от какво ви е страх. Примерно, че ви е ниска заплатата. Кажете му. Ако той ви уволни, супер! Знаете ли защо? Защото той има ниско мнение за вашата компетентност, което означава, че ще ви направи услуга. Смело го... Ако вие си мислите, че сте добър специалист, тогава не се бавете. Отидете смело напред и му поискайте увеличение на заплатата. Тогава, когато непрекъснато го правите, защото вие сте добър специалист, знаете ли какво ще стане? Той ще ви увеличи заплатата. Защо? Защото няма да иска да ви изпусне. Имал съм такива случаи. Аз ви казах, че бях дълги години менеджер. Имал съм такива случаи. Аз ги поздравявах тези хора. Поздравявах тези хора, които имаха смелостта да дойдат да искат по-висока заплата. Защото това е смелост. Аз исках такива хора да работят за мен, които имат смелост в себе си. Не искам тези, които имат страх в себе си. Това е и друга причина, в която си избира хора, които са смели, които искат да надграждат себе си. Такива хора са търсени във всяка една частна фирма. Да знаете, хората, които искат да учат, да се надграждат, да са смели. Така че, съветвам ви, първа стъпка, влизайте в разговорите с хората на улицата, с това да ги питате колко е часът. Бъдете честни и открити с тях. Даже ако някой ви попита, просто му кажете истината. Каква е тя? Просто изграждам смелост в себе си. Това е уникален подход. Той работи и в момента тренирам. Човече, тренирам, разбираш ли? Не ме интересува колко е часа. Аз тренирам да се пречупа в себе. И знаете ли какво ще ви каже той? Супер си! И знаете ли, че този човек може да е бъдещия ви работодател?
Знаете ли, че това може да е бъдещия ви партньор? Просто не знаете смелостта докъде може да достигне. Просто не знаете босовете отгоре какъв план са подготвили за вас. Но този план, приятели, се случва само когато бъдем смели. Когато влезнем в смелостта. Не друго. Другата дума не искам да я казвам. Разбирате ли? Защо ви го казвам това нещо? Защото съм го изпитал. Изпитал съм го. Така работи. Магдаля, много добра идея. Не идея. Това е опит, да знаете. Това е опит. Да не мислите, че аз съм го измислил. Просто спазвам. Чул съм го, разбрал съм го преди 10 години. Приложил съм го. Работи. Работи. Мариал пише, благодаря ти, Асене, с удоволствие споделям твоите лайфове. Мариала, и аз ти благодаря, че гледаш. Опитвам се и всеки път да давам нови тактики, схеми, идеи. Ако вие гледате, съм тук с нови неща. Не забравяйте, че с вашата обратна връзка аз също дигам нивото, така че ви благодаря. Защо? Защото се подготвям за следващия път с някакъв любопитен факт и нещо нестандартно, което да ви дам като информация от моя живот. Затова е хубаво да задавате въпроси, да коментирате, да сте активни, защото помагате на себе си и на другите хора. Да знаете, тези, които са активни, това е една друга тайна, тези, които са активни, влизат в смелостта. Това е една друга идея. Няма как. Тези от вас, които питат утре, ако искате даже и днеска, 10 човека или 20 човека, колко часа, ще видите, че ще дръпнат в смелостта. Тези от вас, които не го направят, най-вероятно мозъкът им ще им даде оправдание за това как да останат в страха, който е свързан с бъдещето. Тогава обаче не може ни е блокиран пътя за сърцето, където живее смелостта, приятели. Така че, смело напред, да знаете. Ани Мандала, с практиките, които ползваш, помагаш на мен и на много хора да изчистват и да се освобождават от страховете си. Много благодаря. Да, с Ани Мандала съм работил и с регресия, рейки, медитация, с радиестези. Наистина, Ани Мандала, с нея съм работил доста често, може да сподели, да кажеш някои от нещата, които когато ти е окей, разбира се. Но наистина тези моменти работят, тези методи работят, защото те са хилядолетни. Аз ви казах на времето, аз съм, бях и съм, продължавам да съм професионално инженер. Имам и други специалности, но аз съм много подреден човек технически. Мисля, ако не го приложа върху себе си, то не работи. Знаете ли чудото какво е? Чудото е нещо, което се случва толкова бързо, че ние не можем да го видим. Не можем да го възприемем с нашата сензорика. Не можем да го възприемем с нашата сензорика само когато се отвориме, когато изчистиме сензориката. Когато затвориме най-несъвършения орган в нашето тяло, очите. Когато го затвориме, тогава даваме власт на друга сензорна система. Ние увеличаваме другите сензори в нашето тяло. Много интересно. Получаваме, учи се на това нещо, телепатично изведнъж се появяват някакви, някой ми казва нещо, ама аз нищо не го чувам, това е сигурно нещо от колегите, от съседите. Много интересно, виждам нещо, абе това стана ли? Не е станало. И ние така неглижираме значите от природата, от нашия висш аз, от невидимия свят, който е факт, само че ние сме толкова заслепени, че не можем да ги видим тези неща. Така. Мариала пише, въпроси да искаш. Супер. Давайте ги. Хубаво е да, ако може да спазваме етика, да се по темата. Сега сме в момента за страха и победата. Въпреки, че мина час, ето го и въпрос от Мариала. Чрез учители изтича най-много енергия. Ако гледаме много хора в нета, по-добре ли е да ги слушаме само? Да, когато си отвориме очите,
Всъщност мозъка е най-големия консуматор на енергия. Около 25% от енергията отива в мозъка. Мозъка ни анализира. Ние сме същества, забележете, които са създадени са да правят емоция. С тази емоция се хранат други системи и същества, които ние не виждаме. Същото това нещо го прави и планетата Земя. Тя създава емоционал, тя е жива. Нали? С това как ние се организираме, помагаме на системата, тя се организира в зависимост от местата, през които минава около централното галактическо слънце, се появяват, както в момента сме, нали, от Риби водолей, преходния, се появява възможност на тези същества, които живеят на планетата Земя, да създават емоция, която се отразява и рефлектира върху планетата. Тя създава, съответно, на по-гигантски мащаб същото такова емоционално, енергийно състояние, от което са закачени и се ползват други същества. Системата е много готино измислена. Ние играеме в нея, нарича се на макро план, да кажем, се нарича човечество. Ние сме затворени в това нещо, защото сме го избрали, за да натрупваме опитности. Играта е много готина. Обаче има други сили, които са се намесили с това да ни вкарат в страданието. А ние не сме създадени за това нещо. Ние сме създадени да не страдаме, което е открил Буда. Всъщност той се е свързал с истината и е разбрал, че всъщност не трябва да страдаме. Дал го е на човечеството. В момента има много хора, които разбират принципа на нестраданието и не страдат. Изберете и вие да не страдате. Изберете смелостта, изберете мира, а не думите, които са противоположни. Когато ги изричаме, думите са живи същества. Те се завихрят около нас, около нашата аура. Очите ни не го виждат това нещо. Сензорите го чуват на ушите и то се записва в главата. Вселената ни сканира и ни предоставя това нещо. Защо? Защото ние имаме право на избор. Нарича се избор. Приятели. И играме тази игра и непрекъснато се увъртаме в нея. Така че, нека да избираме правилните думи. Кои са подходящите думи? Може би тема за друг лайф, но т.е. са свързани с това да сме да изразяваме позитива, а не негатива, не плюс и минус. Позитива в нещата. Ето, ние сме за мира, не сме против войната. Ние сме за смелостта, не сме за това да се бориме със страха. Разбирате ли? Много интересно, много често запишете страховете си и ще разберете какво е другото нещо, което трябва да направим, за да може да сме по-успешни. Не гледайте телевизия, защото екраните, които наблюдаваме, рефлектират върху нашата система. Тогава праничното ни дишане, което е хубаво да направим, да го отключиме, сме далеч от него. Гледайте в екраните само когато придобивате някаква информация. Наблюдайте повече природата. Как реагира природата. Участвайте в семинари, където се учиме от други хора, които вече са постигнали това ниво. Много важно, защото когато имат знания, има много хора по света, които имат опитност, практикувайте това да се срещате с такива хора, защото в електромагнитното поле на тези хора вие придобивате тази вибрация, за да може системата да ви махне там, откъдето сте и да ви постави в мястото, което искате. Защото вие придобивате тази вибрация. Сега ще ви кажа още нещо любопитно. Преди 7-8 години един ирански ядрен физик, Кеше се нарича, може да го проверите, изобрети двигател, баща му е ядрен физик и той е ядрен физик, двигател, който той казваше, че тази кола, тъй наречената, която му я конфискуваха, естествено, докато беше в Белгия, беше затворен в Канада. На времето Обама издаде закон, в който му забраняваше да преминава щатите и беше направил декрет, някакъв указ, който забранява на американски граждани да взимат технологии от него и който го направи, ще
гонен и затварен. Така какво прави той? Направил е автомобил, който Техеран споменаваше. Техеран, Нью-Йорк, 2 минути. И той казва само защото 1 минута се изкачва, отива в Нью-Йорк, телепортира се и след това там слиза. Принципа на това нещо, защо ви го споменаваме, с вибрациите. Той е направил двигател, в който забележете, създава електромагнитно поле и параметър гравитация, такива каквито са на, да кажем, на Нью-Йоркското небе, някоя точка. Има си такива параметри. Когато създаде на целият автомобил това информационно поле, тези параметри, когато ги създаде, тази наречена единица кола, тя автоматично се телепортира там. Защото приема автоматично параметрите на гравитационното поле и на електромагнитното поле на планетата Земя. Всъщност това е принципа на телепортацията, което на времето са владели, описано е Боян Мага, които са се учили в Магнорската школа. Описано е за хора, които владеят телепортацията. Това нещо, приятел, левитацията е също нещо подобно, в което ти много бързо трансформираш вибрационно тялото си и костите си, за да станат кухи. Но няма как това нещо да се случи, докато ядеме тежки метали, докато имаме тежки метали в тялото си. Така че първи принцип трябва да се изчистим. Стига толкова с това. Прекалих тук, но мисля, че е любопитно за вас. Някой ден може да си говорим и за това. Здравей, Асене. Искам да те попитам какъв е времевият прозорец на настоящето. Ей, Део. Говорим за страха. Говорим за за това как да преодолеем страховете в нас. Много готина тема искаш да отворим, обаче мисля, че ще трябва малко по-дълго време. Много готино си го написал, но много неща могат да се кажат, наистина. Айде другия път. Добре, другия път правим тя тема. Времевият прозорец на настоящето. Много интересно. Благодаря ти за този въпрос, но не мисля, че мога да много кратичко да отговоря. Просто нека да знаем, че ние живеем във време, което е линейно. Накратичко. Иначе за по-горните нива си го представете, че времето е сферично. Поглеждайки отгоре, затова за тези, които съществуват и живеят на по-горните нива, поглеждайки ни, времето затова няма значение. Защото те ни виждат началото и края. Всъщност ние сме в началото и края, което е една линия, си представете, а цялото време е сферично. Колкото си по-в центъра, толкова по-бавно тече времето. Иначе линейността, в която сме затворени, ние си минаваме по нея, но там сме в капан, затворени. 3D, ние сега в момента сме в 4D. Те първо почваме да се така възраждаме, да си спомняме някои неща, за да може да преминем. Хората, които не искат да преминават напред, те напускат планетата Земя и двим в повече, да кажем. Но, окей, дай направим другия път. Та тема е интересна. Благодаря ти за въпроса. Така, Мария Димитрова, много интересно. Мария, благодаря ти, че гледаш. Питайте, на база тези въпроси, както Диан спомена, бих могъл да другия път да направим по други пътища, да направим много интересни теми. Така, много интересно, благодаря. Си с Славка Сиренова. И аз ти благодаря, че гледаш. Пишете. За Свети Георги си говорихме днеска и енергията на това какво е мъжката и женската енергия в нас. Така че тези от вас, които не са изгледали и са се включили по-късно, е хубаво да изгледат, защото в началото дадох
прочетох легендата за по-различната легенда за Свети Георги, така че ако искате, може да се върнете и да го поразгледате това нещо. Дадох и практики, с които да си помогнем да махнеме страховете или по-скоро да останем в смелостта. Един от принципите беше да попитаме 10-20 човека колко е часа, и още една практика за тези, които са издържали до момента. Носете различни чорапи. Вижте колко е просто. Това пък е за хората, които имат по-малка смелост. Защо? Ами това е нещо смело. Нали разбирате? Какво ще кажат другите хора? И само си сигурно си натискате панталоните надолу, да не ви видят различните чорапи, обаче вие знаете вътре, че носите различни чорапи. Това е смелост. Една частичка смелост. И сега, ако ви видят, че един чорап ви е по-различен, на единия пише Nike, на другия Adidas, какво ли ще стане? Това е с еднакъв цвят. Другия път сложете един оранжев, другия жълт чорап. Нали пък няма да ви видят всички. Смелост. Направете нещата по различен начин. Това е и духовността, приятели. Аз съм го казвал и другия път, и миналия път. Миналите пъти. Да направим нещата по различен начин е духовност. Това е да вървим по спиралата, обаче ние никога не минаваме един и същи път. Ние непрекъснато минаваме различен път. Така че Боряна пише, може ли да разгледаме, когато ти е удобно, темата за изчистване на тялото. Боряна, имам такъв лайв, дадох много практики, в които набързичко само ти споменавам. Три са етапите за мен, които са важни да изчистиме. Шарлан, жабури ме в устата, имам тема, виж я назад по-подробно. Шарлан, една глътка, жабури ме, около 1-2 минути изплюваме. Изчистваме първия ни стомах. След това Шанти Пракшалана се нарича това, което практикувам аз 4 пъти в годината. Това е изчистване. Пиеме солена вода, за да изчистиме червата със специални йога упражнения. Може да проверите, ако искате, може да на лични последствия да ви пусна практиките. И накрая минаваме в краката долу, леген, топла вода, около 5 литра, без значение, смисъл леген. И английска сол. Защо? Английската сол, защото съдържа най-много магнезиев сулфат. Този магнезиев сулфат изтегля тежките метали от нашите крака. Знаете, че от гравитацията лимфната система се движи отдолу нагоре, а магнезия дърпа тези тежки метали, които е трудно да се качат отдолу, и затова краката ни натежават, получават се оттоци, запушване, капилярната кръв не може да се качи нагоре. Помпата, както се казва, не работи добре. Затова едно упражнение много готино на Ниши, което може да го проверите в интернет. Там това упражнение в това видео съм го дал, което сваля капилярната кръв, когато краката и ръцете са нагоре и ги тресете така. Има още 3-4 упражнения, които са много готини. Може да ги проверите, да ги намерите в това видео. Мария казва, моят син значи е много смел. Каквито чорапи хвана, без значение дали е чист. Аз съм сигурен, че хората, които познават твоя син, нали, ще кажат, той е най-смелото дете. Нали, въобще не го интересува какво ще си кажат другите хора. Защо? Защото не живее в бъдещето. За децата е важно да имат чорапи. Не е важно какви, макар че някой от децата наистина трябва да са облечени в зелено, трябва да са облечени в жълто, трябва да са облечени в това синьо, каквото искате, което е интересен факт, защото то има точно изградено мислене как да изглежда и какво е, каква оценка ще му дадат другите хора, което е свързано до някъде и с егото, но няма дете, което да няма его, няма човек, който да няма его, но то е принцип, в който, забележете, ние трябва да си го отработиме. Не казвам, че задължително едно дете, което иска да е облечено перфектно, е с голямо его. Напротив, мисията за живота му може да е свързана с цветове.
нали, то да стане художник и да отключва цветове в себе си. Така че не може да кажем еднозначно, нали, виж, това е еди как си. Така че, да, твой син със сигурност е много безстрашен, защото не го интересуват какви чорапи си слага. Той не живее в бъдещето. Така. Сиса Славка казва, Зехтин, добре ли е? Няма как да намеря шалан. О, шалан се продава в много магазини. Няма как. В смисъл, не съм го правил с зехтин, защото шарлана е студено пресован слънчоглед. Масло. Зехтина е по същия начин. Пробвай, но не знам какъв е смисъл. Смисъл е да стимулираш железите, слюнчестите, където минава много кръв, с жабуренето се пречиства кръвта. Това е първия принцип, който съм прилагал дълги години. Помага много. Не мога да ти кажа дали работи с зехтин. Няма как. Не съм го правил. Моят син веднъж обу две различни брюки и му пукаше. Това е още по-смел, как беше. Това е, децата са ни учители. Погледнете децата на къде се въртят. Това ви дава принцип. Завъртете си вие натам. Децата са ви обули обувки различни. Но и буйте ги и вие. И ако някой ви попита, не го лъжете. Кажете му, така ставам по-смел. Така ставам по-смел. Как бе? Ами да. Пробвай и ти ще видиш. Просто не ми пука от нищо и аз съм по-смел. Аз съм по-смел. Това е принцип на мъжката ми енергия. Не искам да бъда страхлива, искам да съм по-смел. Точно затова обух различни чорапи. Точно затова обух различни обувки. Разбрахте ли? Това е принципа. Трябва да се предизвикваме непрекъснато. Ако останем в паузата, тялото ни напуска, да знаете. Ако не правим нищо активно, ако не дишаме активно, тялото ни напуска. Душата ни не е с нас. Затова всяка сутрин упражнението, което ви давам непрекъснато, свързвам се с душата си. Свържете се с душата, свържете се с елементите в тялото, свържете се с сърцето, за да откриете обратната дума, нали, да се свържете с смелостта, който е добродетел. Другата дума не е добродетел. Ани Мандала, много благодаря за интересната информация. Ани, аз ти благодаря. Ти ме вдъхновяваш. Така, Боряна Сукина пише, работи с кокосово масло. Браво, Боряна, много ти благодаря за информацията. Ето, приятели, Боряна е пробвала, жабуренето работи с кокосово масло. Предполагам, че за това става. Имам тема и за ароматите, които много помагат за женската енергия. Вижте я назад. И преглеждам, ще ви кажа малко за архетипите. Не, няма да ви казвам за архетипите, архетипите са другия път. Архетипите са много готини и другия път, приятели, час и половина бяхме заедно. Много ви благодаря за това. И проглеждам само нещо, което съм си написал. Настройте компаса си на смелост. Ето. Много интересно, в което програмирайте се да бъдете смели. Преди да заспите, ако искате, след като станете сутрин, програма за, повторете си, както се свързвам с душата си, програма за смелост. Това е нещо много важно. Така. Смелостта е подобна на мускул. Разбирате ли? Ние трябва да я засилваме. Смелостта трябва да я тренираме, както се тренира мускул. Ние не се раждаме смели. Ние трябва да го отработиме в този живот. Ние трябва да го открием първо в сърцето си и след това да работиме с смелостта, защото тя е като мускул. Няма как, ако не работиме с това нещо, да искаме да сме смели. Няма как. Това е ежедневна работа. Знаете. Благодаря, че бяхме заедно. Не забравяйте тези от вас, които искат да могат да ме открият с лични срещи, на лични консултации, на сеанси, където прилагам методи като рейки, регресия, медитация. Тези неща работят от разстояние.
босовете, между другото, енергиите, които ни обслужват, които ни наблюдават, които подреждат неща, за да може ние да избираме по-лесно пътищата ни, така да ги наречем, ни помагат, са много благосклонни и дават още повече сила на тези методики, които съм изучавал, вече да работят много по-силно от разстояние. Така че, ако до преди кризата рейки нива се получаваха на место, първо, второ, мастерско и други такива нива, вече ни позволяват да работим и от разстояние. Всеки един човек, който се намира на другия край на света, може да получи такава инициация при желание, защото тези енергии са много благотворни за общата работа, за фините вибрации. С това, за да стигнем до тях, аз давам на много от хората възможност да изградат баланса, основата, да стъпат заедно с много методи, които ви показвам в момента, йога практики на физическо ниво, през които аз съм минал, за да може да отключим и съответно горните нива, които са свързани с включително рейки, с тибетски методи. Има много методи енергийни, с символи. С радиестезия ще работим с тези от вас, които искат за изчистване на страхове. Радиестезията пък е един друг много интересен метод, в който се махат енергоинформационни системи, които пречат на човека да продължи. Много често с тези енергии на по-дълбоко ниво концентрирано махаме неща, които са по родова линия. Много нещо, което засяга българите, защото ние сме много древни. Аз виждам непрекъснато хората как имат желание се повече да се работи с радиестезията. Има такива хора, които, разбира се, и искат да ползваме регресия. Има и много методи за прекъсване на кармични връзки, така че в енергиен аспект има много неща, които могат да се направят и от разстояние, приятели. Тези от вас, които искат, могат да ми пишат на лични и да действаме както мога да помогна. Благодаря ви, че бяхме заедно. Благодаря на всички, които гледахте, и благодаря на още един път и на имениците. Всеки един носи частицата на Свети Георги в нас. Всеки един от нас се казва Георги. Защото това е победоносеца, това е архетипа в нас, който е безстрашния воин, и не само, той е и освободител, ако искате, той е и в силата си, тази мъжка енергия, която е в силата си, която безкорисно защитава женската енергия, която си дремва преди да нанесе последния удар. Така че това е, затова е наречен и нашия спасител. Нека откриеме Свети Георги в нашите сърца, защото там живее смелостта, приятели. Благодаря ви още веднъж, че гледахте. До нови срещи!